Здравейте, казвам се Милена Ханджиева. Искам да благодаря на Зофия Щербак, че ме излекува от аденом на хипофизата преди няколко години. Разполагам с медицински документи, които удостоверяват това. Имам 2 изследвания, ядрено-магнитни резонанси, направени преди и след нейното лечение. Първото изследване беше направено във Военно-медицинска академия, което ясно показа наличие на аденом на хипофизата. След направени 10 процедури при нея, аз се подложих отново на ядрено-магнитен резонанс. Този път го направих, втория път го направих в правителствена болница и бяха категорични докторите, че няма нищо. Хипофизата бе вече с нормални размери. След нейното лечение аз успях да забременея за втори път и преди това не можех. И сега имам 2 прекрасни дъщерички. Благодаря ти от сърце. Обичам те, Зофи.